някой песничка запява. Къпката поспря да плаче и повдигна весел кълпач. И видя до горската елица да спи незнайна хубавица. Аз съм малка горска фея, цялата гора владея. Пратиха ме тук врабчета, да ти сложа аз крачета. За да бъдеш като всички, ще ти сложа и ръчички. Името ти е Кабарко, сложих ти крака и вече стана истинско човече. Ще ти кажа без да питаш, тъй на празно да не скиташ. Щом работиш, ще ядеш, никога да не крадеш, да не лъжеш се пази, също да не те мързи. Скромни, наш Кабарко не запомни. След минута полетя ми до вратни